Втора категория лица Димитър Чулаков, Диан Ангелов и Стилян Рачев да заповядат да се получат наградите. Стоян Йорданов Росен, Атанас Атанасов Извор, първа категория кадети. След тях да се готвя втора категория. Диан Великов, Медия Родникс и Суевайло Тодоров Царев, Христо Милев Царево, Петър Михов Малко Търво. Стоян Рачев на съдийската маса. Драги любители, пред вас са състезателите от кадети първа категория. Атанас Атанасов Извор срещу многократния републикански шампион и трети на европейско първенство за кадети 2018 Скопия, Стоян Йорданов Росен. Да излезе Васил Радулов Кошарица. Победител Стоян Йорданов Росен и заема първо място, но му пожелаем да бъде жив и здрав и на световното първенство да се върне пак с медал, с по-благороден медал. За награждаване категория трета деца Стефан Иванов Росен, Димитър Йорданов Царево и Йордан Стаматов Медия Родник за боя. Мариан Недялков, Христо Стоянов да дадат на съдийската маса. Thank you.
Димитър Димов, Бургас, Цветан Редванов, Крушове за излязане. Трета категория юноши, след тях да се подготвят. Киро Бихов, Долно езеро, Панайот Николов, Момина църква, Летив Сали, Тюлево, Дени Знатев, Пловдив.